Аз съм Десислава от 3-я клас при село Васил Левски. Днес ще се опитам да сбъдна моята голяма мечта да стана журналист и ще направя моето първо интервю. Но не съм сама. Ще ми помага моя прекрасен екип. Това са Златомира, Станислава, Кристина, Микаела и Никол. Ще направим една обиколка из нашето прекрасно училище. Екип, готови за работа? Деси, предлагам да започнем нашата обиколка от най-малките ученици в нашето училище. Първокласниците. Съгласна ли си? Добре, Кико, съгласна съм. Добър ден, госпожо Нуцова. Добър ден, деца. Слушат ли ви тези малки палавници? Да, слушат много. Имам удоволствието да работя с будни, интелигентни и мили ученици. А може ли да ги попитаме няколко въпроса? Разбира се. Заповядайте. Кой ви е най-любимият предмет? Моят най-любим предмет е математика, защото по него правим много хубави неща и интересни. Благодаря. А на теб, кой ти е най-трудният предмет в училище? Най-трудният ми предмет е български, защото на него писим. Какво би казала на бъдещите първокласници? Бих им казала, че няма нищо страшно да си първокласник и трябва да си много послушно дете, ученолюбиво и да не чупиш новите мебели. Благодаря ти. Благодарим ви за минутките, които отделихте за нас. Довиждане! Довиждане! Втори екип, поемате ли щафетата? Поемаме. Предлагам да посетим осмокласниците, за да ги попитаме как се чувстват една кадърчка преди завършването на основното си образование. Добър ден. Госпожо Малакова, извинете, че прекъсваме часът ви, но може ли да зададем няколко въпроса на учениците? Разбира се. Къде мислите да продължите образованието си? Мисля да остана в нашето училище, защото професията ми харесва и е едно от най-добрите в нашата община. Благодаря. Аз ще продължа образованието си тук. На първо място, защото харесвам много професията и би могла доста да ми помогне в бъдеще. На второ място, защото много харесвам учителите и съм свикнала с тях. И това е. Благодаря ти. Аз също искам да продължа образованието си в това училище, защото има прекрасна материална база. Прекарал съм много хубави моменти тук. Учителите са много добре образовани. Те ни помагат не само в уроците, а и в това как да се държим в живота. Какво те накара отново да избереш нашето училище? Много харесвам, освен професията, и то е една от най-добрите в нашата община. Благодаря. А ти как мислиш? Подготовката ни тук е доста добра в сравнение с другите училища. Госпожите са много добри и съм свикнала с тях. Ти къде мислиш да продължиш образованието? Аз мисля да продължа моето образование в нашето училище, защото то е добро, дава добра подготовка за... Ако мислиш да кандидатстваш по-нагоре. Добре, благодаря. Довиждане! Нашата работа още не е свършила. Продължава при бъдещите абитуриенти. Добър ден! Госпожа Костадинова, може ли да зададем няколко въпроси на бъдещите абитуриенти? Остава ви един месец до завършването на родното училище. Какви спомени ще ви останат? Запомня училището с хубавите моменти и приятелите и с добрите жестове от страна на нашите преподаватели, които са ни дали много в живота, и се надявам знанията ни, които сме получили от тях, да ми дадат добър старт и за всички нас за напред в живота. Аз ще запомня тези години с най-хубавите емоции, които са ми се случвали. Тук срещнах едни страхотни учители, които днес са и като мои приятели. Искам да благодаря на госпожа Костадинова за грижите, които полага като наша класна,
и с нетърпение очаквам абитуриентския си бал. Благодаря. С много хубави моменти, добри приятели, с един прекрасен ръководител, като в лицето на Лили Кичкова. Госпожо Костадинова, какво е чувството да изпратите поредния си випуск? За мен изпращането на този випуск предизвиква смесени чувства. От една страна, на мен ще ми бъде много трудно да се разделя с моите любими ученици. Независимо, че ние сме имали и много трудни моменти, но ние сме прекарали и много весели моменти, много весели емоции, щастливи моменти сме преживели заедно. От друга страна, независимо, че ще ми бъде тъжно да се разделя с тях, аз се надявам, че живота ще им поднесе още много щастливи емоции и те ще получат всичко това, за което те са се подготвили. Този випуск са се обучавали по специалността, по профил технологичен стопански мениджмънт и това са едни бъдещи икономисти. И аз много се надявам, че те ще получат много добра реализация, така както и наши ученици, бивши ученици. Аз искам да им пожелая много щастие, много късмет, успехи във всяко едно отношение в живота и смятам, че те ще се докажат като едни достойни хора, като много добри граждани на обществото. Аз ги обичам и те винаги ще останат мой любим клас. Благодаря ви. Довиждане и успех в матурите. Трети екип, готови за работа. Нека да видим какво прави нашия клас. Те винаги приготвят някакви изненади. Чуди се, какво ли са ни приготвили този път? Хайде да видим. Добър ден, господин Куршумов. Добър ден. Ех, колко хубаво червено яйчице. Знаете ли защо първото великденско яйце се боядисва в червено? Аз знам. Една от легендите разказва, че Мария Магдалена поднесла яйца на император Тиберий и му казала, че Христос възкръсва. Той казал, че ще повярва само ако тези яйца в кошницата станат червени. Както говори императорът, всичките яйца в кошницата на Мария Магдалена се обагнали в червен цвят. Ето за това първото великденско яйце е червено. А друг знае ли легендата за червеното яйце? Една друга от легендите разказва, че когато Христос бил разпънат на кръст, неговите неприятели го замервали с развалени яйца и развалените яйца, щом се докосвали до неговото тяло, се обагали в червен цвят. И затова първото великденско яйце се боядиса в червен цвят. Благодарим. А какво се прави с първото великденско яйце? Първото червено яйце се натъркват бузките на децата, за да са живи и здрави. А къде се слага? Той се слага под иконите и стои до другата година. А на кого мислите да подарите това красиво червено яйце? Ние мислим да го подарим на дома за децата. Аз мисля да го подарим на първокласниците. Още не сме решили какво ще правим. Какво бихте пожелали на всички християни по света? Весели празници! А сега идва ред и на нашата любима директорка. Добър ден! Госпожо Кичукова, може ли да ви зададем няколко въпроса? Разбира се, мили деца, кажете. Госпожо Кичукова, ние знаем, че всички ученици ви обичат и ние също много ви обичаме. И за това искам да ви попитам каква е била вашата детска мечта. Моята детска мечта, не знам дали ще ми повярвате, но беше наистина да стана учител. Майка ми, Бог да я прости, на времето плетеше много красиви пуловери с едни големи, имаше такива куки. И аз, като играех, вземах куката на майка ми и заставах пред гардероба, а те двамата с баща ми стояха и ме гледаха и аз им разказвах, им показвах на гардероба и им разказвах за нашата страна. От тогава мечтата ми беше да стана учител по география и действително моята мечта се сбъдна. Не съм си представила,
че някога ще бъда директор, но това дойде в последствие с времето и аз не съжалявам за което, но аз съм си учител по призвание, затова защото това ми е било на мен детската мечта и за радост е сбъдната тази моя мечта. Пожелавам и вашите мечти да се сбъднат. Виждам, че искате да ставате журналисти. Да. Дано, дай Боже, вашите мечти да се сбъднат. А след няколко дни идва най-хубавия празник – Великден. Вие какво бихте пожелали на всички ученици и учители от нашето училище? Великденските празници са едни от най-светлите български християнски празници. На този ден, като че ли ние забравяме за горчевината в сърцата си и гледаме устремено към едно по-светло бъдеще. Аз искам най-напред да пожелая на всички вас да сте живи и здрави. Искам да бъдете все така целеустремени, да бъдете амбициозни, да бъдете щастливи най-вече и Господ да ви помага във всяка една ваша мечта. Нека Великдена тази година да бъде най-светлия празник за всички вас. Довиждане! Довиждане! Колко неусетно мина времето отделено за това интервю. Днес разбрах, че да си журналист не е лесно. За да си такъв, трябва да имаш много знания, да учиш, а моето училище ще ми даде тези знания. До нови срещи!